Изграла ми ясна звезда кола, Дерей на твой новый равный дворы кола. Не ми било ясна звезда кола, Дерей на твой новый равный дворы кола. Коледари от Николово, Тетово и Средна Кула наричаха за здраве и живот и за добри дни на всички русенци. Бе направена и възстановка на специалния ритуал за бъдни вечер, когато цялото семейство се събира на софрата, стопанинът на къщата прекадява ястията и разчупва традиционната пита. Всички заедно счупват по един орех, за да разберат каква ще бъде предстоящата година. Случайните минувачи и гостите на своеобразния празник имаха възможност да опитат от коледната баница, а колоритните участници получиха от кмета Пламен Стоилов подаръци и пожелания. Да имате незабравими и весели мигове, тези празници, които да ви зареждат за следващата 2015 година, нека тя е много успешна за всички вас в личен план и, разбира се, заедно да си продължим към нашата цел да си направим града най-красивия, най-хубавия и най-подходящ за живеене. Събитието е част от коледния фестивал на община Русе, който ще завърши с празнична програма на площада в новогодишната нощ.